予約しようもこってなね。Thank you.
Пепа ще даря на момичето. Малки изразни дали, с много забавно. Кучето и той път, да знаеш. Кучето влезе заедно с гости. С сурака. Ето, видяхте ли кучето, бе? Ай, подвазата се скри. Василя Буа! Василя Буа! Василя Буа! Thank you.
Василява, како? Да видим си. То сте ми корен, брат. А. То знаеш какъв ми? Кой? Thank you.
Василя Буа! Саварма! Савар? Хората с пъти хопа! Yeah!
Thank you.
Това вече се ходи. Аз като Сурча, после се върна в причините. Ама те не могат... Ама же! Ей! Пъзи! Ама си
Васлява.
Thank you.
Васнягова!